ЦСКА е по-добрият отбор. Това, който е на армията, това е ЦСКА. Абсолютно. Това, че е на армията. Не с играта. С играта все още сме много назад, но се надявам, че все по-добре и по-добре ще играе отбора. Просто има някакво напрежение в клуба. За мен това е основното. Не мога да го обясня. Винаги има някакво напрежение. По някое време става в ЦСКА. Тук последните 5-6 години. Тама ножким сме направили добър отбор да сме конкуренция на Лудогорец и изведнъж се получава стрес и ЦСКА започва да играе колебливо. И сега в момента сме на това положение, но разликата е много голяма между ЦСКА 48 и ЦСКА на Народна армия. Но в организационно отношение е страхотно. Ние може да случим от ЦСКА 48 на организация на посрещане на гости, на настаняване, на всичките тия, които са екстрите в футбола. Лошо е, че феновете на ЦСКА ги няма. На ЦСКА София. Видяхте. Това е мизерни. Те не са доволни феновете от играта на ЦСКА. Не са доволни от организацията в клуба. И до некъде се прави просто... има нещо, което не е както трябва и може би не знаят какво е ЦСКА. Все още не могат да разберат и играчи, и тези, които са в ръководството на ЦСКА, какво значи ЦСКА. Какво значи да носиш тази фанелка. Когато се примиряват с много ниско ниво на работа, на игра и на отношение към задълженията си. Спомнахте за напрежение. Как ще коментирате случая с Стойчо Стоилов и тази атака? Това е безумие. Това го няма никъде. Това не трябва да съществува. В един голям клуб като ЦСКА такова нещо не може да... Не може феновете да са ментор на работата на един играч. Той е назначен от собственика. Собственика дава парите и той само може да го коментира. Защото те не коментират, че Стойчо доведе много добри играчи, които ЦСКА спечели много пари за тях. 10 милиона евро взехме. Що не казват за това? Да, не е правилно да ги продадеме, но това е бизнес. Това е бизнес. Създаваш, като нямам достатъчно пари да издържам. ЦСКА се издържа с минимум 17-18 милиона. Докато ЦСКА това е 5 милиона. Значи при тази разлика на парите и при 9 чужденци, които играят, би трябвало ЦСКА без проблем да спечели матча. Ние на късмет днеска спечелихме матча. Това да увеличи разрива с клуба и шефовете, тъй като все още Гриша Ганчев продължава да мълчи. Много сериозен бизнесмен е, за да така лесно да се откаже от ЦСКА. Надявам се, че ще остане в клуба. Нека да е жив и здрав, да има такива като него. Коментира се, че ще дойде нов сериозен бизнесмен, много сериозен бизнесмен. И той е така, обича ЦСКА. За мен основното е, че държавата трябва да обърне внимание на футбола. Оттам идват всичките проблеми. Виждате, с тези играчи, българи говориме и в двата отбора, трябва да се оправя националния отбор, юноши, младежи и мъже. Те нямат качество. Просто нямат качество и затова не е виновен футболния съюз, а са виновни клубовете. Просто се работи много, много за мен непрофесионално се работи в клубовете за детско-юношеската школа. Това е основно. Там не идват тия проблеми. Виждате нивото на футболистите, които играят. Ето един ЦСКА 48, много добра организация, перфектни неща и виждате какво става. Това им е нивото. Е някакъв опит за развитие на младите? Да, това е единствения шанс. Аз мисля, че по-голяма част от тях трябва да си плащат, за да играят, а не да получават заплати. Съжалявам, че им го казвам, но това е реалността. Предвижда ЦСКА във втория матч, реванша срещу Лиепая, тъй като в първия... Този матч е за пари, нали, за него говорим. Там са пари, там отиваш на по-големи пари. Трябва да бие. Стига се оправдава. Значи това е за Любо един тест. Значи да престанат треньорите да се оплакват от организации против тех, от публика, от това. Когато отбора играе, никой няма да застане срещу тебе, нали? Това е мач за пари и за имидж на ЦСКА. Мисля, че ЦСКА ще спечели така... Тежък ще е матч, но ЦСКА ще спечели и този матч ще доведе и добри финансови облаги за клуба, защото нека не забравяме, че все пак това е и бизнес. Не е само харчене на пари.
все пак трябва някой да изкарва пари, да ги връща тия пари. Не е Гриша Ганчев задължен да дава по 15 милиона на ЦСКА и да няма никакви възвръщаемост на тези пари. Но това трябва да го коментираш като бизнесмен вече, защото повечето фенове това не могат да го разберат. Те разбират, че искат да имат отбор. Ако искаме да имаме голям отбор, не трябва да продаваме футболисти това. И те са прави феновете за това. Или правиш отбор, който играе в турнирите и изкарва пари както Лудогорец, или си тип ферма, създаваш футболисти, продаваш ги и си връщаш една част от парите.